все пак с времето изкуственият интелект, откакто е почнал, все повече се развива и с науката и той се развива. Но в същото време и ние трябва да се развиваме, в смисъл да се пригаждаме към неговото развитие. Все повече да се интересуваме и да подхождаме критично към него. Не трябва да изпитваме страх, Не, а любопитство по-скоро. Когато видя някоя снимка, какво да наблюдавам? Примерно израза на очите, мимиката, тена на лицето, дали предметите правят сянка, което тези неща обикновено ги няма, когато една снимка е с изкуствен интелект направена. За съжаление, все повече се усъвършенстват тези снимки и все по-трудно може би ще бъде в някакъв момент да ги различаваме. И затова, както и преди малко казах, трябва непрекъснато да търсим информация за такива начини за справяне. Следи също дали остават животните или хората, когато вървят. Това е също един от признаците. Когато няма следа, значи това е някакъв клип, който не е реален, не е истински. Понякога казва, че това е снимка на някакъв човек, но като кликнеш вдясно и има Google Search на тая снимка, можеш да видиш, че тая снимка е взета отпреди или тя е на някакъв различен човек. Също това се проверява. По-неестествени движенията, по-автоматичен израз на лицето и на очите, когато е такъв изкуствен клип. Винаги, когато човек реално участва с танц, примерно, или някакъв друг начин, или свирен инструмент, там на лицето е изписана емоцията, когато клипа е действителен. И на мен, аз това винаги поглеждам изражението на лицето в случая. Според мен изкуственият интелект, колкото и да навлиза в близките години, няма да може да замести емоцията, която дава човешкото общуване. Човека е заложено генетично любопитство към новите неща. Така че колкото и да се опасяваме, страхуваме, особено когато вече сме на определени години възраст, не трябва да избягваме. Не може да избягаме от техническия прогрес. Заобиколени сме непрекъснато. Независимо в нашата държава, че може да е в по-ниска степен, в другите държави да е по-напреднало, но така или иначе няма как. Трябва да се приспособяваме, да се опитваме да търсим информация, за да сме по-уверени, но трябва да бъдем смели и да използваме.